Ние работим по такъв план, той е почти готов. На всеки един етап го съгласувам с министър Горанов и се надявам така в следващия един месец, да речем, да ви бъдат представени всички мерки. Някои от тях са внесени като предложение за промяна в закон за МВР. Останалите, които са свързани с функционалното преструктуриране, предстоят да бъдат финализирани. Целта на нашите усилия и на нашата визия е да направим едно оптимално разпределение на състава на МВР, така че да подсилиме полицейските функции, да ограничиме ненужната администрация, да разделиме функционирането на отделните дейности, защото вероятно сте обърнали внимание колко много дейности има в МВР, такива, които са свързани с предоставяне на услуги на гражданите, такива, които са свързани с пожарната безопасност, охраната на границата, полицейските органи. Така че ще направим, надявам се, ще успеем да направим една много по-стегната структура на Министерството и много по-добре работеща. Само по този начин можем да постигнем и една оптимизация на бюджета, която очевидно е необходима, защото дефицитите, които в момента съществуват, са дефицити натрупани последните няколко години и те са резултат точно на този стил на управление, който не съобразява обективните дадености и нормалната логика. Не искам да избързам, защото в момента разчетите текат, но към момента мога да гарантирам поне 1000, а те могат да стигнат и няколко пъти повече. Не мога да ви кажа със сигурност. Нека да преценим, защото все още има някои от дирекциите, за които няма окончателно решение дали да останат с полицейски правомощия или не. И вече при самото обединение да видим как административно могат да се оптимизират структурите. В края на краищата ще платите ли тези 20 милиона обезщетения на хората или не? Това не са пари на МВР. Това са пари, които по закон се дължат на служителите на МВР по решения, които са вземани години назад. В резултат на тези решения служителите са стъпвали в договорни отношения с МВР и големия проблем е дали държавата може да наруши ангажимента си. Моето мнение е, че с задна дата не можем да променяме този регламент и затова търсенето на баланс между оптимизирането на структурата и разходите за заплата и последващите така дължими плащания за компенсации трябва да бъдат добре балансирани. Това няма да стане в рамките на една година, вероятно няколко години. За това говоря за бизнес планиране. Тоест, и финансово простичко планиране. Казано, хората, на които дължите, ще чакат още една година, така ли? Не. Те ще получат решение на въпроса, ако сега прекратят отношенията си, как ще бъдат уредени отношенията им с МВР, ако останат на работа, но с друг статут, кога ще могат да се възползват от привилегиите, които са били включени в така, договора с тях. Не е толкова. Просто аз не бих искала да ограничавам права, които сме дали на нашите служители. Затова трябва да уточним с финансовото министерство каква ще бъде схемата по изплащането на тези дължими суми. Ние с него имаме обща визия за това как да се оптимизират бюджетите на МВР. Бюджетите говоря по различни дейности и целта е наистина да ги оптимизираме в името на обществения интерес, в името на това по-добре да работи самата институция, защото в момента средствата, които са за издръжка и за основни дейности, са за експертизи дори, са изключително малко и недостатъчни. Би трябвало да ги оптимизираме, така че да могат по-малко на брой хора да работят при много по-добри условия.